Сега, първо да кажа две думи за връзката между двата панела, този, който е сега и този преди обед. Стана ясно от дискусията, която имахме сутринта, че независимите органи, за да функционират добре, те трябва да са ситуирани в подходяща позитивна политическа среда. Политическата култура е от ключова важност за функционирането и на независимите органи. Ако те бъдат хвърлени в един вакуум, лесно стават инструмент или за политическо влияние, или за корпоративно влияние, или просто за некомпетентност и неефективност. Ако това е вярно, според мен това е вярно, следващия въпрос е за качеството на политическата ни среда по-общо. И тук е големия проблем, който се появява. Ако разчитаме регулаторните органи да черпят своята легитимност и да черпят подкрепа, да се ползват подкрепа от политическите органи в страната, парадоксът е в това, че политическите органи като че ли са на дъното на общественото доверие. Изпадаме в такава ситуация, че нито независими експертни органи сами по себе си могат да прехвърлят авторитет и доверие към политическите органи в страната, нито пък от органите на представителната демокрация можем да разчитаме на така позитивна обратна връзка към независимите регулаторни органи. И затова задачата ни на този панел е да рефлектираме върху този по-общ проблем за недоверието в демократичните институции. И дори сме си позволили да предложим нещо като препоръки за подобряване на доверието. Разбира се, те са доста по-схематични и не толкова детайлни, колкото по отношение на експертните независими органи, но ми се струва, че и тук има какво да се каже и има интересни перспективи, от които този проблем може да бъде разгледан. В моята презентация аз започвам с първо няколко факта, които са бегли илюстрации за нивата на недоверие в базови институции на конституционната демокрация. По принцип, България не е изключение от общия тренд или общата тенденция на ниски нива на доверие в ключовите органи на представителната демокрация, партии и парламент. Виждате данните за Европейския съюз и средно имаме между 14, малко повече, 16% доверие в политическите партии в Европейския съюз. Данните са от Евробарометър за 2011-2015, като за парламент нивата са малко по-високи, но отново виждате, че далеч няма мнозинства, които да имат доверие в тези органи на демокрация. България по отношение на политическите партии всъщност не стои чак толкова зле. Куриозът тук е, че има и утвърдени демокрации, като Великобритания, например, които в определени години, като 2011, регистрират 11% доверие в политическите партии. Така че можем да кажем, това е обща тенденция. България следва доста плътно. Там, където ние се отличаваме, това са данни за доверие в съдебната система. Данните са отново за 2015 година
И виждате, че тук средното ниво на доверие е доста по-високо в рамките на Европейския съюз. Имаме 52%, докато за България ние сме шампиони, като че ли по ниско доверие. Около 20% регистрират изследователите на Евробарометър доверие в съдебната система. Сега, има различни модели, различни държави в Европа, северен модел, южен модел, но така или иначе България тук стои доста по-различно, отколкото останалата част от континента. Дори държави от нашата черга така са регистрирали доста по-сериозни нива на подкрепа. Виждате примера с Румъния. Много показателно е, че данните са от 2015 година. В Румъния нивата на доверие в съдебната система са се повишили. Ако засечем по-ранен период, ще видим, че и там доверието, да речем, периода до 2012 е било доста по-ниско. Така, сега следващия факт, на който трябва да обърнем внимание, е, че ерозията на доверие в ключовете за демокрацията институции, партии и парламент се отразява и в ерозия на доверието към демокрацията по-общо. Пак в различните европейски държави картината е различна. Имаме средни нива на около 50% доверие в демокрацията по принцип. На този фон България не стои добре. Ние сме пак отново в ниския край на спектъра, далеч под 50% доверие, което означава, че при нас имаме разпростиране на това недоверие от ключови институции, което е общо за всички, и към недоверие в демокрацията по принцип. Тук трябва да бъдем внимателни, защото все пак, ако хората бъдат попитани директно, дали те биха предпочели друг политически режим в сравнение с демокрацията, отговорите и в България над 50% са, че хората подкрепят една демократична уредба и не биха сменили за друга. Но все пак виждате, че такава ерозия съществува и тя е сериозен проблем, с който трябва да имаме предвид. Накрая, разбира се, има специфични острови на доверие. България и някои други държави от Източна Европа се характеризират с сравнително по-високи нива на доверие в Европейския съюз. Можем да търсим обяснителни схеми защо това е така, но като цяло доверието в европейските институции у нас е по-високо, отколкото доверието в националните институции. Друг парадоксален остров на доверие е с телевизията. Нещо, което също е интересно. Нивата на доверие в България в телевизиите са около 70%, почти безпрецедентно. И в хода на дискусията бих предложил и някакво обяснение на този факт. И накрая последният факт, който искам да подчертая, е, че притесненията на хората не са толкова процедурни, отколкото съдържателни по отношение на функционирането на демокрация. Това е една таблица, която според мен е доста показателна. На въпрос държавата управлява ли се в интерес на всички, виждате, че специално в България имаме изключително ниски нива на положителни отговори. Само 16% са напълно съгласни или като цяло съгласни с една теза, че държавата се управлява в интерес на всички. Това няма какво толкова
изненадва. Всъщност това е по друг начин казана тезата, че хората вярват, че страната се управлява по олигархичен принцип или от някакъв вид олигархично задкулисие. Това съдържателно притеснение трябва да го имаме предвид, когато отчитаме източниците на недоверие или причините за недоверието в политическите институции. И на базата на тези факти, всъщност, препоръките или по-скоро някакъв вид насоки, начини на мислене, които предлагаме, са следни. Всъщност, първата и основна препоръка е, че трябва да се разграничи между различни видове проблеми и различни видове причини за недоверието в демократичните институции. Някои са специфични за България, някои са общи за целия Европейски съюз и за развитите демокрации. Някои могат да бъдат отстранени сравнително в по-кратко време и лесно, докато други изискват далеч повече мисъл, далеч повече усилия и там изхода не е чак толкова ясен. Като конкретизация на тази препоръка, специфичното в българския случай е изключително ниското доверие всъщност в независими органи и най-вече съдебната власт. Сега сутринта говорихме за възможностите на социологията или по-скоро на демоскопията да регистрира нива на доверие в независими органи. Единственото съдебната власт е такъв тип независим орган, който може с такъв тип методи да бъде отчетен. Просто много малко хора знаят за съществуването на повечето от регулаторите. Аз предполагам, че колегите след мен ще обърнат внимание на този проблем. Но и от това, което знаем, вижда се, че у нас доверието в съдебната власт е изключително ниско и по това се отличаваме. Хубавото е, че румънският опит пък е доказателство, че в сравнително къс период от време доверието в съдебната власт може да бъде с определен тип мерки възвърнато. И така да има доста сериозен скок в позитивните реакции към съдебната система. Така че струва се да се замисли, да се замислим по този въпрос. Това е нещо постижимо, нещо, което може да бъде постигнато и в обозримо бъдеще. Сега, по отношение на доверието в парламента и политическите партии, стратегията трябва да бъде дългосрочна и комплексна и за съжаление не мисля, че можем да очакваме бърз и решителен резултат на базата на това, което виждаме дори в утвърдени демокрации с далеч по-безпроблемни практики. Антикорупционните реформи и прозрачността са задължителни условия. Те са се превърнали в sine qua non, нещо без което не може. Но не трябва да се изгражда очакване и у гражданите, и у политиците, че чрез такива антикорупционни реформи и прозрачност най-вече, задължително и така веднага ще бъде възстановено доверието в представителната демокрация. Има парадоксални резултати в това отношение. Можем да кажем, че от края на 90-те години не само в България, но в много държави по света са проведени доста антикорупционни реформи. Прозрачността като цяло е скочила значително, с всичките недостатъци на постигнатото, но все пак много е направено. Да речем една област, която аз познавам в по-големи детайли, финансирането на политическите партии. Ако в средата на 90-те години това била абсолютно непрозрачна сфера, в която дори регулацията и регламентацията е била несъществуваща. Днес
имаме доста детайлни регулации и доста така сериозни нива на прозрачност, поне в определени сфери. Но въпреки този прогрес, парадоксално, на практика това не е довело до регенерация на доверието в политическите партии. И един наш колега от Румъния, Алина Мунджо-Пипиди, тя правила регресии, които показват, че всъщност реформите на политическите партии нямат влияние пряко върху доверието в основните политически субекти. Така, част от недоверието в институциите, значи, може да се дължи не на липса на прозрачност в този по-елементарен смисъл и на някакви процедурни несъвършенства на демокрацията, а на усещане, че управляващите не водят политика в общ интерес. Това, което видяхме от таблицата. На практика съществуването на олигархични тенденции. И тези олигархични тенденции могат да имат най-различни измерения. Това измерение, с което ние сме най-запознати в България, е задкулисието на управление, което се осъществява зад фасадата на партийните субекти, силни играчи, които дърпат конците зад кулиси. Но има и други белези. 2014 година всъщност беше излезе едно изследване на Принстънския университет, което установи, че в Съединените щати решенията, които се вземат, отразяват в доста по-голяма степен мненията на лобисти на корпоративния сектор, отколкото нещо, което може да бъде наречено общ интерес. Бяха извлечени някои бомбастични заключения, че Съединените щати са се превърнали в олигархия, но дори да не стигаме до там, ясно е, че има определени олигархични тенденции, които трябва да бъдат адресирани по един или друг начин, за да може да бъде възстановено този тип загубено доверие в политическата система, което видяхме от таблицата. И нещо, което Антони Тодоров ми струва споменава в неговото изказване преди обед, за ефекта от изборите, сравнен с един ефект от лотариите. Древните гърци, както всички знаем, са използвали широко лотарията или жребия като инструмент за назначение, късите мандати плюс жребии. И аргументът им е бил принцип. Всъщност аргументът е бил, че по този начин се осигурява екс-анте равенство на всички и се предотвратяват олигархични или аристократични тенденции. Гърците всъщност са мислили, че изборите по естествен начин водят или до олигархи, или до някакъв вид аристокрация, защото просто хората избират тези, които са по-образовани, по-богати, с повече ресурси, по-красиви, с по-голям достъп до медиите и така нататък. И по този начин, по естествен път, се създава една олигархична или аристократична класа. И затова те са смятали, че може да се мисли за лотария. Лотарията отдавна е изоставена от политическата ни традиция, традицията на представителната демокрация, но очевидно се отваря някаква... това изоставяне отваря някакъв проблем, който не може лесно да бъде преодолян и е необходимо да се мисли в посока на неговото преодоляване. Може би някакъв вид смесено включване на лотарийния принцип, първо селекция по стандартния и познат начин от страна на политически субекти, плюс лотария може да има интересни резултати, но това вече не е част от нашите конкретни предложения, по-скоро спекулация от моя страна. Така, по отношение на задкулисието, от ключово значение, разбира се, са изборите. Това, което някак си може
да доведе до промяна на ситуацията е смяната на политическите играчи. Но нашия опит в България пък показва, че смяната на политическите играчи чрез избори не винаги води до тази радикална промяна, която хората са очаквали, и че може да се стигне до ситуация, в която имаме окупаване или картелизация на системата, така че въпреки формална промяна чрез избори, нещата да остават на същото ниво на проблемност. Всичко това трябва да се вземе под внимание, когато се мисли за недоверието. Не съм сигурен, че имам някакви решения или екипа, с който сме работили, има някакви решения в тази посока, но бих се радвал да чуя и вашето мнение по този въпрос. По отношение на привилегироването на възгледите на определени групи от елита чрез политиката, като една базова контрамярка е необходима система от достатъчно независими, авторитетни, изследователски и научни центрове, които първо да установят такива подобни тенденции. Аз не случайно дадах примери с Принстънското изследване. Ако го нямаше Принстънското изследване, дори нямаше да имаме този тип доказателства за подобен тип тенденции. Така че и в публичния, и в сектор, и в университети и изследователски институти, които не са публични, имат много сериозна роля и би трябвало да имат голям принос в установяването на такъв тип проблеми. И оттам нататък, разбира се, са необходими форми на гражданско разрушаване, политически партии, които да са готови да се противопоставят на този тип олигархични тенденции. Сега, пак във връзка с тези олигархични тенденции, би трябвало според мен да има смислен дебат за усилване на представителността на демокрацията. И тук съм сложил като пример изисквания за квоти. Те могат да бъдат формални или неформални, формални в смисъл изискване от закона, неформални в смисъл на практики в политическите партии, квоти за жени или за други маргинализирани групи и малцинства в обществото. Нашето общество има доста такива. Това е практика, която не е разпространена, която не се използва и която дори не се обсъжда, и ми се струва, че тук има много какво да се работи по тази тема. И накрая, нашия опит, според мен в България, показва, че партийният плурализъм е невъзможен вече без медиен плурализъм. Може би винаги е било така, но в съвременния етап имаме доста сериозна хибридизация между партии и медии. И България е доста очевиден пример за тази хибридизация. Ние вече имаме поне 3 партии, дето са произлезли от медии и са трудно различими от медии, но има и нещо по-важно с популистския уклон в обществения живот като цяло, популистки уклон, който не е характерен само за България, виждаме го навсякъде. Но се налага и това усещане, че политическите партии и политическите субекти като цяло, тяхната роля не е образователна, те просто трябва да рефлектират определени базови настроения у хората. Тоест, те не променят, не формират предпочитания, а рефлектират, отразяват предпочитания, които вече са създадени. В този смисъл партиите до голяма степен са изоставили образователната си функция и изпълняват медийна функция по същество, отразяване, ретранслация. И това за мен е много от обясненията за хибридизацията между партии и медии, на която сме свидетели.
тази връзка конституционната защита, която включва конституционната защита на политическия плурализъм трябва да включва и конституционна защита на медиен плурализъм, и тук стигаме и до регулация за прозрачност на собствеността и финансирането на медиите. Правилата, приложими към политическия процес, трябва до голяма степен да са приложими и към основните медии в страната, публични и частни. Тук виждаме вече голяма пропаст, която се получава, защото ако кажем, че по отношение на политическите партии сме постигнали поне на книга някакво ниво на прозрачност, по отношение на финансиране в медийния сектор нещата са доста зле. Сутринта ние не обсъдихме този проблем, но да речем, ако говорим за регулация на конкуренция, за защита на конкуренция, как това е възможно в една среда, в която не знаете реалните собственици на ключове икономически субекти? Същото и с плурализма. Как може да знаете, че плурализма е защитен, ако в една среда не знаете кой стои реално зад основните ключови субекти? Така че тази пропаст, която се получава между политически партии и медийния сектор, според мен влияе не само върху качеството на медийната среда, но тя се отразява също така и директно върху качеството на политическия плурализъм, и тук трябва да се мисли много по какъв начин да се направи. Ние и в рамките на други проекти сме имали тези светли предложения да се забрани, да речем, офшорната собственост на медиите. Те обикновено не се възприемат добре, почти да не говорим сред медиите, но и сред други играчи. Но ми се струва, че този дебат не трябва да спира, не трябва такъвите предложения да бъдат на масата, или ако има нещо по-интелигентно, надявам се, че ще излезе и от нашата дискусия. Така, и накрая, разбира се, активен граждански сектор, за него по принцип доста е говорено, но по отношение на прозрачност, финансиране, плурализъм и прочие, в гражданския сектор нещата според мен стоят както при политическите партии. Доста сходни принципи трябва да бъдат приложими и към него. Мисля, че има напредък в това отношение, но като цяло или чрез регулация, или чрез саморегулация, подобни нива на прозрачност трябва да бъдат осигурени. И всъщност аз явно стигнах до края на нашите препоръки, и тук връщам микрофона за останалите.